Здравейте! Аз съм Надежда, а това е Гласико за деца. Гласико е онлайн логопедичен курс за деца, в който артикулационните, дихателните и гласовите упражнения са вплетени в стихотворения, песнички и забавни истории, така че детето неусетно да ги изпълнява и едновременно с това да се забавлява. Гласико подпомага говорното развитие както на децата с артикулационни нарушения, така и на всяко дете, което иска да говори ясно, да диша правилно и да използва гласа си без да го напряга. Гласико създава трайни връзки в мозъка между двигателните и езиковите стимули, разширява речника на детето и го подканва да измисля свои римички, което показва високо владеене на езика. В рамките на 2 месеца децата постепенно подобряват фините движения на устните, бузите, езика и долната челюст, което е предпоставка за правилната постановка и автоматизация на говорните звукове. Получават важни насоки за това как е правилно да дишат и къде е добре да резонира гласът им. Поради продължителността на курса, това създава в децата трайни навици за активно движение на говорните органи и умения за осъзнато дишане.